Чому Алтимир с най-силния кон на Одърве? Такъв се още не се родил щампин, но ме носи няма като теб шампион. Е такъв да се роди не може да се отгледа, няма такъв, няма и да има. В село Одърне такъв имаме сърца, ние сме номер в село Одърне, който иска нека да застава на всичко. Играем на стени бърка, имаме си пари, а даждаме си няма да има такива в село Одърне. Шампи номер Меси няма такъв като теб, няма и да има. Само Алтимир Джамбазе те има. Само Алтимир Джамбаза купуват такива като теб. Машина на времето ти викат, ти си шампион. Без 1000 евро да ми дадете, не се дава момчета, ще мечтайте